Така, здравейте, аз съм Кала и сме в Толежит сервера по Minecraft. Малко ще рекламирам серверчето. Почнах да играя днеска и направих тази къща. Нищо сериозно, нямам абсолютно нищо в момента, нито като итеми, като възможности. Преди рестарта на сервера играх доста и имам пари. Не знам как, но се запазят явно. Ще ви поразходя малко да разберете за какво става този сервера. Отиваме първо на спаун. IP ще има в описанието, ако ви хареса. Фактически като влезете в сервера няма да ви пусне тук, ще ви пусне на едно друго място. И затова правите се регистрация, пишете servers и си избирате от survival сервер, PvP сервер, free build сервер, game сервер, kit PvP сервер, skyblock сервер, там Hunger Games Arena 1 и 2, DayZ-то още не работи, Jailbreak не знам какво е, но нали, и лобито, и мисля, че и той не работи, но както и да е. Така, ще поразходя сервер свята, вече го видяхте, и ще идем на PvP-то. Тук знаете за какво става въпрос, преминавате една линия и почвате да се бахтете. Мисля, че и това е, да, точно така. Дупки, мутки, там крепости, аго. Така, нека отиваме в FreeBuild-а. Така, в FreeBuild сервера трябва да прочетете внимателно тези табелки, за да знаете какво трябва да правите. Че главно, нали, можете да строите на Game Mode 1, само в един от вашите плотове имате право на един. За да вземете такъв, пишете под мялото, да се телепортирате, пишете така, под home и съзовате някъде на вашия под. Така, отиваме в Hunger Games, се надявам да знаете кое е. Kit PvP. Това е място, където имате Iron или Armor, всичко Iron Set и се биете с другите в тази арена. Ето например тук. Много ще умра. Нямаше. Така. И отиваме на Games, но той явно не работи. Така ще идем на Skyblock. Така, тук не съм идвал преди, така че не знам какво трябва да правя. Играл съм Skyblock, но да, трейд, ясно. Това е за трейдове, глупости. Добре, ще го проуча малко и ще направя специално видео за това нещо. И отиваме сега да видим. Аз съм survival сервера и да ви разкарам малко тук. Така, интересно тук е, че Residence е малко променен. В смисъл различен е плангина и командите са малко по-различни. Маркирате с дървена брадва. Тук може да се седнете такава, безплатно. Маркирате две точки, там нали противоположно, това трябва да го знаете. След това пишете Reselect World Edit, после Reselect Dirt и това вече накрая се съхвърля обикновеното. За да добавите в резиденцията на някой, пишете Reset, името на реса, ник на форото и Container True. Това е за да може да присъства в леса, да се движи и там да отваряме всички врати и такива работи. Set име на реса, ник на форото и там Use True, така е да може да чупи и такива работи. Set името на реса, там ник на форото. Build True, така да поставя блокове.
и с True му давате такива права, с False му го махате. Това е съвсем ясно. Така ще отида на моя Home. Какво имаме ни? Абсолютно нищо. Нищо чу. Така. Идеята ми е, тук има легла. Ще видим какво стане. Така е, тук ще е фермата. За какво ли не. А и това е фермата за кокошки. Намакам 5-6 кокошки. Имаше 5-6, но някой ги е убил. Няма нищо. В смисъл, аз живея с още едно момче, явно той за храна ги е убил. Това е от местото ми. Ако ви е харесало, това мога да харесате, да дадете палец нагоре. Ще има ново видео през ден, може и всеки ден, на различни игри, като например Mafia 2, Just Cause 2, Counter-Strike, на Minecraft, на League of Legends, на какво друго, на Battlefield Heroes. Така, там където ще качвам видеотата не е лично мой ютубърски канал, ще качваме двама човека. Той се надявам, че ще качва и той редовно, но очаквайте редовни какво от мен. Довиждане за мен, от мен за сега и може би утре ще се видим или други ден със сигурност.